Здравейте, ние сме Classes BG, платформата за управление на танцови и спортни школи. Аз се казвам Давид Петков и заедно с Давид Христов през последната една година си обучихме наш собствен технологичен екип, състоящ се от общо 7 човека. Работихме по различни проекти в рамките на около година, но от тези 3 месеца работим с най-голямата балетна школа в Велико Търново, Вирджиния Балет. С работата ни с тях установихме следните проблеми. Те имат много сериозни затруднения с следенето на финансовите потоци в тяхната школа, с управлението на множество Viber групи и обърканите им графици. Направихме проучване, за да разберем и да видим как стоят тези въпроси при другите школи и дали при тях ги има. Оказва се, че проблема е в целия сектор и решихме да направим продукт, който да отговори на техните нужди. Това е онлайн платформа, която поддържа онлайн плащания, умни известия и онлайн графици. В България има над 3500 школи, като ние целим да обслужим 10% от тях на този етап. Конкуренцията ни са българската платформа OneClub, които сходно с нас започват да работят, но те са насочени по-към фитнес клубове, йога студия, пилатес и така нататък. И Excel, защото школите най-вече ползват Excel. В момента модела ни, който таксуваме школите, може да го видите на екрана, като това е само от 50 до 150, понеже имаме и още надолу според различните брой деца в школите. Като предстои да добавим още опции, автоматично записване, маркетплейс и AI чатбот за родители. По време на разработката работихме с Вирджиния Балет, както казах, и до момента те са ни платили 1178 евро, като също така им разработихме и уебсайт, който също искаме да включим към предложенията им, към другите школи, към предложението ни. Започваме работа в момента с още 3 школи. Също така успяхме да изградим партньорство с 5 танцови фестивала, от които първият вече се състои. Там наградихме танцовата школа Падекре от Стара Загора и предстои да наградим още над 20 школи в следващите 2 месеца. Тук съм направил един слайд с финансова симулация за 100 школи в рамките на една година. Приходът за годината би бил около 230 000 евро, като после ще покажа така. Защо сега е подходящия момент? Секторът на школите и на извънкласните дейности е затънал доста надълбоко в сивия сектор и няма иновация при тях и те не могат да се оправят с администрацията. Колкото повече се разраства школата, толкова по-трудно им става. Следователно трябва някой да направи нещо по въпроса. Окей, добре. За ми се сложи къде за този проект? Ви участвате и по Ева, нали? Да. Добре. И как се движите от последната презентация на Ева? Имаме фирма, работим с тази школа, 5 партньорства с състезания, другия месец ще ходим. Тогава обаче другото момче пичва, нали така? Не, аз това. Ти ли беше? Да. Окей. Да, 35 разбрахме, че вече сме възрастни. Така, потенциалът е ясно, че има голям проблем, ако се че го спомена това със силия сектор. Как се възприема това, че трябва да се изсветлят? Ясно, че школите приемат много тежки плащания. Честно казано, доста от школите, особено тези, които са по-нови школи, искат нещо по въпрос да направят. Даже доста от тях се търсят да разработят собствено решение, собствено да се наемат програмисти да им го направят, но им излиза много скъпо. Как ще се съберете плащанията? Какво? Как ще се съберете плащанията? Как ще се да, също и ние с Страйк. В смисъл онлайн функция. През платформата, де факто, subscription. Да. И колко си там вече каза, че имате в Велико Търново, става да продам нещо споменава? Да, в Велико Търново започваме да работим с тези Падекре, които са от Стара Загора. Те са... Колко пари търсите? Нещо не търсите ли пари? Никой не пита за пари тук. Презентира нещо. Пари не търсите ли? Пари търсим ли? Не знам. Добре, последно сме си изхарчили едни пари за реклама. Са даже доста малко. Просто тествахме 45 евро за мета реклама за лидове. Събрахме около 60 лида, доста под евро. Слушаме да звъним.
И реално тези партньорства са от това, тези състезания и доста от школите, нали, се букнаха митинги и имаме сега предстоят ни около 10 срещи, защото не сме можели всички тези все още, но да. Добре, поздравления, аз нямам да въпрос. Само един допълнителен въпрос. Кога стигаш до те школи? Това е симула. По принцип целта ни е за тази година да ги стигнем. Сега ще видим дали ще стане. Доста сериозна цел, но да. Правилният отговор е след новия сезон на Уеба. Благодаря ти за вниманието.